Твърдението, че не трябва да се пие вода веднага след хранене или по време на него е мит, доста устарял. Научните данни показват, че водата не разрежда стомашните киселини до такава степен, която да им попречи за самото храносмилане. Ето каква е истината. Водата всъщност подпомага храносмилането, водата и другите течности помагат за разграждането на храната, така че тялото да може да абсорбира хранителните вещества по-лесно. Водата улеснява преминаването, течностите помагат на храната да се движи по-гладко през червата, което предпазва от запек и подуване. Също така стомахът сам си регулира, дори да приемате вода, стомахът регулира сам киселиността си много по-бързо и я поддържа на необходимото ниво за разграждане на самата храна. Също водата много помага за омекотяване на храната, което улеснява нейното смилене, а не затрудняване.